Mori, my brother! Гледайте мази! Да ва погледам хак! Кой бе? Кой ми чука на вратата на изповедалята, бе? Чукундури, влез! Аз съм Еха, бай, брадър, как си? Събуй се, излез! Ааа, добре, бе! Май хапя се, бе, Минджил! Що са думата, бе, Труфел? Вишко, искам да се изповядам, бай, брадър, 4. Но съм отчаян. Не може така, бе. Ще мъча тук, ще плача. Ти пак ли се засилен си ходиш от къщата, бе? А, не, стъкън оставам. Кво да мъчи сега? Пак ли някой те обидя, бе? Любовна мъка ме мъчи, бай, брадър. Жорито не ми обръща никакво внимание, ще знаеш. Ето как ще обръща внимание, бе? Виж се на кого приличаш, бе. С дарма. Умазал си са, като след бой с творки. Какво прилича, бе? Глед, каква прическа си бърнала. Червил си тук, гримче. Глед, колко ми е гладка кожата, а? А пъто, Георги, хичи се сеща за мене. Ти искам от теб съвет. Так да го спечеля. Намислил съм тук един работи, ама ден. Казвай, казвай, какви точно си ги намислил? Значи мисля... Ау, да го впечатля с туалети. Гледай, а? Та, отива ли ми? Като ученички си съм. Или пък гледай го това, розето. А, какво ще кажеш? Апала, а? И тук мога да го сложи, мога и тук. Или пък тая другата. Е, тая, какво ще кажеш? Сладка ли е? А? Или пък и двете на... Спри се, бе! Абе, спри се, бе, Минджул! Абе, зарежи той със сурок личи, бе! Нищо няма стани, бе, тапунгер! То, бе, ами, ако го потанцувам малко, гледай сега, какво съм приготвила тука. Ето, с това рукле, много е яко. Оп, чакай, че това му е ръкавчето, бе. Много шик модел! Бе! А, кефилите! Спри се, бе! Спри се, че ми се повдига, бе! Дай някакво друго предложение! Друго! Ау! Казах друго, бе! Значи, какво? Написала съм едно такова стихотворение. Е, сега ще го прочета. Сори. Час по час вехна заради тебе аз. Час по час пудреше за тебе аз. Амче, си бил голям поет, бе! Тът се ни надява, човек! Чакай, чакай си, айдме най-интересното, гледай са. СГ започва хубавата дума. СГ започва името на Георги. Страшно ма разчувства! Нали? Пиздарник! А не видиш ли, че няма рима, бе? Може да няма рима, ама истина. Да ни говорим, че и други думи почват с СГ. Примерно... Гъс, кът чебе! А чакай сега, бе, чуй сега нататък. В душата ми отвори се рана дълбока, като септична яма. Спри се, бе, спри се, бе! С тая поезия нищо няма да излезе. Поможе да ти обърнем внимание, ако го извикаш да играете на фунийки. Друга някаква идея имаш ли, бе? Да, да, искам да номинирам някой от съквартирантите за изгонване. Абе, ей, сбарканяк, той пък какво общо има с Георги? Ами, сега ще ти обясня. Ти само въди едно листче и молище и записвай. Готов, деги! Казвай сега! Значи, първо искам да номинирам Таня. Тя ми е, значи да знаеш, най-сериозната конкуренция. Записах я! Някой друг! Та, Женито, Мила и Ванина също. Чай, чай, дай по-бавно, бе! Че не мога да запиша. Тей, записвам, значи, Жени със зъдим запиши, бе. Наталия, Мила и Ванина. А също това е Самие и Даниела. Ясно! Записвам Даниела и Самието. Е, така за всеки случай. Чай малко, бе! Ей, мухъл! Ако изгоня всички съквартирантки от къщата, тук ще оставите само пръчови, бе! Ко ще и правя тогава, бе? Ко чуви? Ма чакай, аз съм свършила. Значи, искам да изгоним също Цветан, Камен, Байван, Вагмир и това, Умберто. Абе, чуй ли го? Ко ме направи ти, бе? Да съм ти секретарка, бе! То по този списък, както ги подпука, само ви с Георги ще оставите тук. Ами да, и така до Коледа ще съм го свалила. Да. Бай, брат, усещаш ли колко хитро планчи? Ей, Мартинчо! Бай, брадър, че? Ще даде отговор на твой въпрос за любовната ти мъка по Георги. Амче, ти още ли си тука, бе, Гюбел? А, да, бай, брадър, чакам да ми кажеш какво да правя. Слушай сега внимателно. Взимаш един пистов.
А, че той къде? Да, момент, чакай, съм го заседнала. Чакай да го пушкалата. Опираш го хубо, ама много хубо. В тъпата си чутора. А, чутор, да, така ли? Точно в дясното се поче и се гръмваш. Ясен ли съм бе? Да, бай, брадър, напълно си ясен, душка. Е, така ли? Аз скучам. Един тъпак по-малко в къщата на Пайпрайдър 4. Ох, заболям.